Това е основното деление, което съм направила. Имам 3 сектора за работа в задната част на главата и 4 сектора за работа в фронталната част на главата. Като всеки един сектор ще работи с специфични техники за отделяне на светлини, защото всяка една техника дава различен резултат. Избрах да работя с най-новия продукт за изсветляване на L'Oréal Professional Bond Studio 8 поради няколко фактора. Той има защитна система с бондър в себе си, лимонова киселина. Да работя с по-щадящата формула, за да си гарантирам здраве на косата, когато правя балеаж абсолютно винаги. Първо и водещо нещо ми е косата да остане здрава дълго време, защото понякога от желание да постигнем перфектния резултат, който клиента иска, не си даваме сметка,